Аре, безавременно. Айде, момчета. Малко върмъп на Хари Потъра. Последен съм, защото брат не знам пътеката. Много прах обаче. Брат, не се вижда нищо. Нещо ми влезна в окото. Брат, аз буквално не виждам нищо там. Добре си? Да, просто нещо ми влезна в окото. Малко зле е положението, ако караш по още един. Не по още двама. Остана тук, бе. Наши бяха. После е неки думите. Значи е са долу. Не са, бе. Ето. О, аз чувствам много еляче, брат. Сезоната е малко по-мека от предната. Няма нещо, ще ги напомпа. Опа. Сега ли после? Аре, долу. Дай после. Тук му ще починим. Ай. Аре. Аре, до някакви. Само. Olha, Chini. Краш ме се види, бе. Аз с Дамянка. Бошка бавя ли те? Не, чупи се. Някой от тук бавят ли го? Не, аз съм чакал отзад, защото не мога... Ти, аз не бе. Що си? Много малко. Що си чакал там? Как много малко? Обаче съм много назад също, защото заради праха. Ей, да. Брат, аз не мога да видя нищо. В принцип е такова, бе. Готови? Аре. Аре, бе! Аре, чай. Само. Боже мой! Демон! Това не го очаквах! Виж тези здоровни дупки, мана. На хват. Супер. Оле, гробчето, нали? Не, долу човек от вираж. И аз само забравям. И от виража дълго съм влизал така. Скачам го, не сках да го такова и се ударих в подпивката така настрани. Ужас. Майко! Аз така не знам как ми хванаха гумите. Грайфера. Да живее Грайфера, да е, бе.
Сега е нов Това фон. снима ли го? Нямам си идея. Сега е нов фон, брат. Добре. Той ли? Много фън, брате, фрирайдър се едно. А не, бе. Так, на всяко вираж ще натискаш. А не, бе. Аре, бе, Заврино! Опа! Остава тука, ям си идея. Гашна линия. Остава тука, ям си идея. Ай, това е. Зарим. Вижте, ако искате вие двамата изчаквате малко да изчакате. Аре, Бошка. Ара, бе, завари. Ай, май, та чао, гай, май. Ай. Опа, чай. Дай, бе. Коста! Ай, той ли? Той брото, лес ми хенги. Сори, бро, не те виждах. Аре, бе, Заврико, ви какво ще правите? Ние не знам, какво ще видим. Да, аре. Бе, Заврино! Оп! Взимай горна. Бах ти камъка! What the fuck? Damn! Какво си това, бе? Ко беше това? Видя ли то камък, майна? Видя ли камъка? Да. Че аз скача го махна, бе. Бак, аз не го видех. Майко! Мина през него. Брат, аз сега си викам. Аз го насърих, как мина през това, бе. Аз винаги спирам да си направя засилката. Капо е сколинг, капо е сколинг. Мале, я чукам. Damn! Аре, малко сам акшен. Аре, молите се. Аз това нещо го... Брат, аз го флатах! Флатах го! Браво. Ти по тройката се минава, бе.
В Дъмбълдора. Моля? От рочката мина. Абе, не, може от Дъмбълдора, бе. Тя ще го видим. Абе, ще покажа. Готови ли сте? Чак. Чай те почуй, изчакаме. Готови ли всички? Аре, Базарино! Аре, благодаря! What? Damn! Поднесеме един язираш. Да, аз видях, мана, това беше много яко. Време, задната къде ще кавари предната. Давай толкова. Никой да не пада. Пазва дистанция. Боже мой, какво става тук, мана? Какво стана? Моите човек. What? Въртяваш ме в миналия път загубих 10. Аз така си намерих и 100. What? Намалината, да. Damn. Бахти късметията. Ай ги разгледаме. Ето първи искам да го скоча. Първия. Да, той е супер ръсен. Верно ли не е толкова голям първи? Брат, първия. What? Първия не е чак толкова разгледа. Да, аз пак казвам. Пак ти каменяка, мана. Това е много голямо. Май това е колко 15? Ти праши го, Чакай. Честно казвам, фана, че е толкова лошо. Не е много голям. Да? Аз очаквах по-лошо. Първо мен ме притесня, че липа един е такъв. Да, ма ти там трябва да го бутне. Да, бе, да. Това е Аре масивно, малко е. почивка направим, защото Да, сигурно. аз спидирам в деца. Забре, спидирам в... Опа! Ужас. Ой! Аре! Аре! Hello guys, today we are with Mr. Damian and we are going to jump and yes. Ай, безаварийно. Безаварийно. Двамата ли го правим? А? Двамата ли го правим? Ми един по един дай. Аре. Си прав, бе. Добре. Дай му.
Чай, не трен ли? Много яко, мана. Alright boys, today we're with Marian White and my brother Damian with the Canyon. Какво става? We're gonna do a fucking train over here and Ей! and we're gonna jump a jump. No fucking way, bro. What? Are you ready? Yes. Реди. Чакай. Засилка на гъс майк. Готов? Аре, готов. Не дей много зад мен. Майка! Аз го прескочих по пивката. Това леко го флатнах. Яс. Аре, малко реслапове с Марианката. О, грешна линия. Тия виражи ги минах перфектно, без точно никакви спирачки, човек. И ето тук в линията и влезнах като по-масло. Браво. Аре, Ай, оп! аре, безаварийно. Дай му. Аз ще съм при тебе, ще спра рампата. Добре. Ето ти без рампата ще си по-бърз, май. Не знам, дай ме. А? Чай, снима ли? Да, снима. Готов ли си? Пред мен. Ой, няма. Мърсей, и тук го минах много добре. Давай. Тук много искам трейн. Трябва да дропа. Трейн! Да. Аз съм база трейн. Искаш ли? Третия е нагъл много гадно, брат. Искаш ли? Не знам. Давай, ще ударим един тренинг. Бошка, ти пред нас или за нас? Аре, В принцип не е хубаво. Чайки, чай, снима ли? Снима. Да. Аре, пичува безаварийно. Давай. Ще изчакаме малко да знаеш, че има много прах. Няма проблем. Да, бебе! Продължаваме надолу, бадове! Майк, че го лошме, бой! Искаш ли аз или ти първи? Да, аз. Да. След това искам на ония виража, аз съм прав. Да. Аз там най-вероятно малко ти бава. Не, сега ще видим, човек. Аз не искам много да се давам за рамо, брат. Готов? Не правим реслапове. Да, Аре. да. Готов? Ай. Да. Оп! Няма. Как беше? Ти минаваш толкова бързо на тези виражи, май. Това е харесвам. Аз прави, нали? Първи ти да. Ма чакай малко.
Да. За мой да са така. Само направо карам. Тръгвам ли? Да. Благодаря. Аре, безвременно хора! Добре, това е много яко. Пиче използва приятче мой да върти човек. И аз само се натискам на всяко възможно място и го настигам. Маранка, ти искаш отпред тук, нали? Какво тук кажеш? Ма добре, да, аз отпред. Веднага ли се знае? Добре. Чай, Бошка, искаш ли ти? Не ли искаш? Да, зад Мариани и така. Да, аз ще направя соло тогава. Къде ще видим? Принцип. Ерлана, там преди Ерлана. Да, Ще ми видиш, виж ме видите. Виж ме видите, да. Виж това дето е така нагоре и слиза надолу. Снима ли още? Червено. Аре, безаварийно. Да, Безаварийно. Брат, днеска е невероятно. Направо, не знам какво ти кажа. Нищо, аре. Час за починете. Готов? Готов ли си? Yes, sir. Аре, безаварийно. Стой, тук ще чакам башките. Видяй какво брътнах на това. Майко! Спрях даже и долу райда. Не върна ти я уип на Дамянката. На дъбълите тук бяха много яко. Аз първия много добре го отколна. О, и аз така, човек. Аз буквално, може би леко го скръбнах, за да го направя точно. Някакво летях. Аха. Йо. Аз ще много яко да еба. Но, Да, бе. сега искам още един, обаче аз да гъна някой. Добре. Искате ли през това, бе? Не. Не. То тук някакво се... Искам малко Ерлана, Е, брат. тук не, ама следващия ран. Добре. Добре. Аре, Заварина ги. Girls. безаварийно. Дам ли? Да. Аре. Бежали. Айде на сега.
момчета. Днес сме от YT-пиловито в Надамянката. Отивайте, лайкнете, сабскрибнете. Отивай на забавното нещо. Аз на коя скоро съм? Аз съм на първа, братле. Сега точно ме издуха да го ебе в лайнара. Така, момчета, локин! Опа! Че ще мога да... Сега е голяма рампа момент, тук ще пуснем Дамянката малко. Чак! Майля, за дълза съм, че така си напълних очите с пясък. Ставай! Ставай, тя ще дойдат. Майля, не мога да разбера. Не знаеш факинг пътега, пореден път. Не, знаеш какво стана? То му влезна хубаво, му закопа гумата. То тук е пясък, майна. Сори тогава. Майля! Тръгвам да му влизам отвънка, сикам, чакай малко, то не влиза ли много отвътре? Аз къде направя тази голямата рампа, не мога да си намеря засилката така, като не се случва. Що ни камера, това го снегла, майна! Заснег го, да. Айде, този път аз съм прав сега тук, тази част. Не, то тук е това, бе. Дропчето? Да. Ми даде. Готови? Да. Ай. Аз няма спирам. Чай, че не мога да закача. Ну, майко! Пак ти флата! Средна линия, взех долна, actually, което не е добре. Пресирах се. Много спирачка. Знаеш, че я падна. Тук вече няма смисъл. Братле, моля, скажи ми, че снима. Снима. Значи, завойте MotoGP, цак, след това дропа го прелетях на куче. Снимаш. Обяснявам на драгите зрители. И аз го прелетях. Ама скачам дропа и веднага, моментално гледам подпивката ми как изчезва майна. И леко насрах. Бърте, то дали на подпивката ще преземериш по-нататък, няма усетиш много, бе. Малко се усеща. Чай, че ръката му боле. Чакай, бързак! Майне, не знам как би... Спрях ли? Да. Вижте, момчета, огладнях. Аз съм за гъза на Мариан сега. Аз съм за гъза на Мариан. Огладнях малко, тук гризнах от грипът. Много е сексобилен. Аре. Това ми дава повече сцепление, by the way. Това е плюс 5 horsepower. Завари, момчета! Ай! Вече ме разлашка. Бягащи, цак.
трябва да въртиш. Да. Навсякъде, всякъде. Аз ще направя, я направя стая. Бошка е безаварийно. Безаварийно. Ай, на всички. Часкача. Маля, че съм на 28 скорост пак. Обичам да казвам числото 28. Аре. Ай. Бошка, безаварийно. Безаварийно. Нормален! Видя ли го този дрифт, майна? Аз се позиционирах на земята, майна. Майна, това беше бахтяк дрифт. Влизам вертикално. Или не взимаш ета пак. Не, Дамянка, другия път мини от дясно. Не, аз харесвам от... Ма това ще стане много яко на видеото. Един минава през дропа, другия заобикаля. И аз, братле, съм някакво на 2 метра от тебе. Задницата как ме изхвърли, майна. То не веднъж ми 2 пъти, майна. Ти го сега едното пада, за да се обърне. Ай, ще много. И не забравя, че има степ дановете пак, ти го флаци. Еми, то това е рейсърн, братле. Аз ще го фотах. Я, да. Рейсърн, че, братленце. Айде, правя, пускай си. Ай. Безавременно. Гледай се, Коста. Мах чивания плат, поред. Още той взе шортката. Гледай как ме дръпна, манго. Сега ще ме вземе. Ще намалям. Последен път се обърнах. Стой така! Как беше? О, ръцете ми. Тия спидвъмповете още преди ето, сколко са ужасни. Много мизерни, брат. Еми, мога да държа в темпо, докато стигнем лоурайда. Като цяло. Не мира пръста и това. Нормално. Може сега да мина напред, искам някой да снима лучето. Ай. Става ли? Давай, да. Готови ли сме? Готови? Чакай. Часкача. Тук няма какво се състезаваме, нали знаете? Тук няма. Да, това се точно. Ай, хоп. 28 скоростта гена. Ай, че ми лъзна леко предницата. От това го хватах. Оп! Малко обаче. Пробваме следваща с моята страва линия. Страва линията ли? Идва някой. Направо ще пускаш ли пич? Да, аре. Благодаря. Тази линия не ме иска. Какво ще това, бе? Страва линия. Не ме иска, what the fuck? Боже мой.
Просто чувам зад теб зад мен как просто... Аз го надолу и те гледам, отклоняваш надясно и дрифта и така на 90 градуса. Безаврено. Ай, ти си прав, нали? Да. Няма бе. Оле! Толкова лошо! Един пич сега ти просовача още по-близо. То пичага направи някаква чинг-чонг линия, А мана. вие какво направихте, бе? 5 минути преди, нали ми То давате? чинг-чонг линия извади майна. Страна линия, прекарама през гората, не искам повече му гледам линиите. Изплаши се за живота. Еми давай сам си Ти първи. знаеш какво става? Засилвам се надолу и вдясно има някаква линия, майна и той право дясно бие, аз и така дрифта човек. Бах ти Сега ти ли си първи? А? Ти ли си първи сега? Да. Аз съм Аз втори. ли съм прав? Да. Аз Какво ще пускам, Ерлайн? Мини Ерлайн. Да. Ама, ако искаш на първи почивки там на На разклона. Уоу райда, защото аз там ще спра. Ако искаш ще спирай да просто да се чакаме някъде. Аз сам да спра. Значи... Добре, ай да не спирам. Значи ти ще ме таковаш. Ако искаш ти пред мен да мека. Дай ти пред мен. Пагази ли те или ефо? Не ме бавиш, ти отли си. Ти ме буташ. Дай му, бейби. What the fuck?